Само да ви кажа, наистина целта на събитието не е да спре проекта, точно обратното. Проекта да получи максимално голяма гласност и публичност, така че всичките да бъдат запознати с него. Това е всъщност основната цел на това нещо. Ние смятаме, че хората не могат да се запознаят през медиите и през обсъжданията в общината или в някакви канцеларии с реалното състояние на проекта и смятаме, че той трябва да бъде изложен на голямо табло и представен от неговите автори на мястото на събитието. Ние поканихме тук авторите на проекта и се опитахме да разпечатаме част от нещата, които са показани тук на този проект, но те ни отказаха да дойдат. Оригиналните проекти, в интернет има навсякъде. Има вода, има вода. Да знаем. Това вече не е толкова малко. Първо, благодаря на всички, които са дошли тук да обсъдим темата с настоящото и с бъдещето на пазара. Това, което е хубаво е, че от предварителните разговори, които проведох с някои от вас, стана ясно, че всички искат да има пазар на това место. Повечето, ако не всички. Това, че не свършвате е много хубаво. Благодаря, това е реакция, това е гражданско общество. Затова сме се събрали. Можем да чуем различни мнения. Аз може да говоря наистина, не знам кой може да отсъди това. Ние, всеки един от нас, излага някакво мнение. Ние ще се опитаме да останем обективни до последния момент, доколкото това не е възможно. Сега, стъпка по стъпка ще се опитаме да отговаряме на въпроси, доколкото е възможно. Още веднъж, ние не сме проектантите, не сме финансистите, не сме от Пазари Възраждане АД. Ние сме архитекти, които сме загрижени за състоянието на града ни. Както нашия колега Димитър каза, в София се случи много неща, не по начинът, по който трябваше да се случи. Опасяваме се, че може да се повтори това нещо и тук, в което са обозначени къде са кофти за клуб, къде са сергии, къде са туалетните. Току-що разбрахме, че това училище се е превърнало в туалетни. Разбира се. Питахме какво съм разбрал, аз съм разбрал точно. Първо съм разбрал. Кофи за буклук проекта няма. Господин е прав. Явно е виновен проектанта, че не е сложил това кофите. Аз съм разбрал съм от общината, който се интересува, трябва там да познаем. Има ли някой да се интересува от проекта? Видяли ли сте го? Говорили ли сте? Не, да, последно. Нищо не сме събрали тук за цирк. Ако не сте нормални, трябва да се отидат, послушайте някой друг да дойде. Добре, кажете кой трябва да говори. Елате вие говорите. Аз също не ми се говори, повярвайте ми, не ми е работа. Аз имам позиция, но не ми се говори. Преди малко всички казаха и голяма част от вас, че не искат да има пазар, сега казват, че им харесва проекта. Вие харесвате ли, господа, този проект? Всичките харесвате ли? Аз сега ще ви покажа какво представлява проекта. Това е ресторант. Ресторант след 5 часа. Да дойдат кишарите с
ресторант ще стане. Кошански ресторант, а не е зеленчуков пазар. Това е. Проекто на мене не е проект. Да ни се пиеме! Няма да идете, няма да пиете. Пазара е 90% социални отношения, точно такива, които се случат в момента сега, точно сега, на търговия, на договаряне, на размяна на цена, на опознаване, на отдаване на мазета, тавани и други неща. Тоест, пазара е едно място за социални контакти. 90% е социалното, 10% е архитектурата. Ние искаме да разберем от вас вие от какво имате нужда и дали това, което е направено, ще удовлетвори нуждите на пазара, на живущите, на търговците, на купувачите. Някой да иска да... Не, аз не съм на правосъдния пазар. Аз искам да кажа нещо, което не е този дебат се случва чак сега и няма той закъснение. Факт е, че такива дебати нормално да се случват в момента на предпроектно проучване. Аз искам да ви задам един въпрос. Хареса ли пазара, който е ремонтиран преди 15 години? Смятате ли, че той работи правилно? Смятате ли, че е чист, осветен, поддържан, охраняван? Точно така. И въпросът тук е... Парламента не охранява. Един проект определя градната. От тук нататък, защо хората се държат с гръщи, продукция пък, вътрешни не от мазетата. Защото няма предвиден склад. Защото няма предвиден склад. Защо хората пикаят на стената? Защото няма предвиден туалетно. Уважаеми присъстващи, първото нещо, което искам да кажа. Има основното нещо, което аз ще го поставя днес. Като пък най-злобната пътичка. Радикално европейско цивилизовано подмяна на пазара, който тип цялото движение от гарата по възвръщане на европейски център подходящ. Гарата какво направиха? Нищо. Поетен парад от тук. Гарата огрозиха и пазара ще огрозиха. Не се върши. Аз искам клуби здрави. Искам да има улиц за живеещите коренни жители, които са хиляди, а не за слугане. Който дава под най-дик как Колко павилиона имаш под найем имаш, бе? Колко гаражи под найем имаш, бе? Не може! Не, но две кажи! Още ще те издигат пак с секундите, върнаке. Забрали за 10 сека.
След пазар, след пазар и в него има жилищни сгради, училище, продължаваме 8 вече години, ще реши един проблем, да даде нормални условия в пазара, да съществува в нормални условия, да се извършва една добра дейност от хората, които работят в него. Защото на всички тук е ясно, че освен търговците, които са дошли да работят, има трети, убийци, има нелоялни конкуренция. Този който ще работи, трябва да работи нормално. Точно. Ама те пречат. Госпожо, наркомани има на Централна гара. Няма ли на пълни гуши! Браво! За моята путка! Не сме против проекта за тази реконструкция. Значи ние като търговци искаме да работим в по-хубави павилони, да имаме по-добри обекти, съответно да ни се вдигне и клиентелата и така нататък. Ние не сме против реконструкцията на пазара. Просто ние сме против пазара да бъде обезличен. Значи от 1978 година, от обединението на България, пазар винаги е имал тук. И винаги ще има. Сега, че има престъпност, има престъпност. Че има контрабанда, има контрабанда. Но престъпността не е от търговците. Контрабандата не е от търговците. Значи, ако МВР не си е свършила работата, контрабандата се извършва много добре. Те знаят къде стоят. Те не стоят на пазара, а стоят по улиците. Разбирате ли ме? Това не е работа на нас. Ние идваме тук и си изкарваме хляба, ние си плащаме данъците, плащаме си наемите и даже създаваме работна ръка, господине. Престъпността тук, престъпността не може да дефинираме като етническа. Няма етническа престъпност. Контрола да се свършат политиците, да се свърши МВР. Значи, ако искат само за един ден, те могат да спрат. И трафика на наркотици навсякъде. Сега да се продават на всички пазари, не само на този пазар. Централното място е на Палатина. Оттам идват филмите. Казвам се Ел Сазарина. Контрола на пазара, има си институции, има си данъчни, които да си правят контрол. Сега, има лоялни търговци, има и нелоялни, както и навсякъде. Не можем да сложим всичките власти по това знамена. Не може да ги сложим. Не е вярно. Аз решавам като фирма
касови апарати. 3. И мога да ви покажа мои други колеги, които работят лоялно. Ясно ли? Колко наем взимаш тук да живееш? Колко пари взимаш? Колко наем Значи, ако сте уведомени, всяка година има този пазар. Имат право да участват само фирми, които са с редовни документи. Своите събития имат свои собствени деца, които водят при нас, за да пазаруват. Браво! Всичко, което чух до сега, си мисля, че ние всички искаме едно и също нещо. Искаме нормална търговия, искаме нормални условия на работа и на живот. Така че нека да не изместваме фокуса на дебата в други посоки. Престъпността не е от сферата, която е не е работа на пазара. Значи ние няма да разрешим проблемите нито с престъпността, нито с проституцията, нито с бежанците. И проститутни наркомани сядат на всички сектори в квартала. Проблемите нека да бъдем в съответствие на ситуациите, а не да се конфронтираме. Няма смисъл да се отнесем политически между условици, да се създават разни между хората, когато всички имаме нужда от тях и от средства. Ние трябва да си помогнем на тази трудна ситуация, а не да се конфронтираме и да бъдем излишни. По-силно го близко, близко до микрофона. Близко, по-близко микрофона. Тук са родени и бабани и бабани. Това често съм завършил. Може би много хора ще се спомня за това и Гено. Искам да кажа следното нещо. Въпросът според мен е вие да изберете дали искате открит пазар или искате търговска улица. Знаете, че един открит пазар дава работа на много повече хора, отколкото и търговски обекти, които са затворени в някакъв сграда. Точно така. Изборът, който вие трябва да направите дали искате открит пазар или търговска улица. По отношение на хората, които живеят тук. Това, че има мърсотия, това, че няма дисциплина, това, че някой не спазва финансова дисциплина, че има контрабанда, че има престъпност, това нещо не е работа на търговците. Това е работа на... Искам да ви кажа също така, че тази реконструкция се финансира от Обединен европейски фонд за устойчиви инвестиции в града. Устойчиви инвестиции означава, че икономическата, социална и културна част на един проект не могат да се противоречат. Тоест не може да се вземат работните места на 2000 човека, за да се направят 20 павилиона. Това е единствената дискусия, която вие трябва да проведете. Аз искам да благодаря на симпатичните колеги от група Градът за това, че почват тази дискусия. И накрая искам да завършим с следното нещо. От много отдавна не съм виждал по-красива ветка от тази, която е пред очите ми. Това е истинска градска част, това е истинска дискусия, това е истински сблъсък на различни мнения и това е демократичен начин, по който си имат решение. Благодаря ви. Здравейте, казвам се Руси Русов, работя в църквата, една известна част от вас ме познават. Бях се приготвил с едно изявление, което съм раздал на присъстващите тук медии.
Понеже по-голямата част от нещата, които се съдържат в него, се изказаха, ще се опитам да направя едно резюме. Ще започна така. По този начин, по който съществува пазара, не може да се продължава. Значи, той в момента нанася огромна рана на тази част от града. Потърпевшите обаче са както жителите, така и търговците. Значи, аз съм свидетел на това как много често вечерно време организирани групи разграбват сергиите или ограбват магазините. И това е самата истина. Значи проблемът не е етнически. Тук не може да се говори за сблъсък между българи и роми, българи и турци, или между християни и мюсюлмани, или пък атеисти. Значи проблемът е престъпността. Тук живеят честни хора, тук работят честни хора. Кой поддържа това ниво на престъпност е съвсем друг въпрос. Очевидно е, че нито общината, нито държавата си върши работата в тази степен, която би трябвало да го върши. Нещо трябва да се направи. Но това, което забелязвам с известно закъснение, е, че този дебат е закъсняло. Той има сега. С него трябваше да се започне. Защо сега в този момент не изказваме мнението си? Дали реконструкцията е най-подходяща в този вид, в който е планирана, този вид, в който е финансирана, това, за съжаление, не мога да кажа. Просто не е предпочитаме проекта. Но завършвам с това, с което започнах. Повече така не може. Нещо трябва да се направи. Благодаря. Не знам защо... Да, казвам се Александър Илев и работя 20 години тук. От този пазар от София съм, за някои хора, които трябва да знаят принципно. Роден съм на София, улица Зайчев 113. Аз не искам да се надвиквам или да се хвърлят някакви обективи едни срещу други и накрая да не знаем за какво сме дошли. Значи принципно ние дойдохме тук за да разберем какво става с бъдещето на пазара. Аз говоря от името на търговците. Значи ние не стоиме срещу реконструкцията на пазара. Искаме да има реконструкция. Наистина, че този пазар в този вид не може да съществува, не може да съществува. Така е верно, това е факт. Искаме да има реконструкция, обаче след това търговската площ да се увеличи и принципно този пазар да съществува, ще съществува и винаги ще го има. Защо? Защото от този пазар се хранят над